Видите, че има мала да си обяснявам, че е крайен път. 9:30 ти да запитам за какво е фигурен. Никто ми каза, че иди и фигурен, че няма да има такива, защото само аз съм за вас, или че няма да ми се запаче. И че мога да правя да си там. И ако ви се сега вече чакам да има, Бог моля да има. Thank you.